Айде, Собърка. Ми да, ще видим. Там има едно място по-особено тъй. Аз съм го запомнял. Дето се губи пътеката пак. Айде, Петю. Бре, тук е. Страшна работа тук е. Да. Да. Ей, тука, нали? А, да. Ей, тука.
Да, тук е добре. Хубаво колело пък. Без тази да караш тук с него. Да не ма чакаш, Петю. Ага. Ай. А? Държат още го. Държат, гледай какво става. Вече ще трябва да го стегнеш от него. Да. Аз зато и се отказах да карам. То няма смисъл. Това са джапанки върна. Направо като джапанки. Най-голямата грешка в живота ми да се избера точно тези маратонки. Като знам, че пак можеше да стане нещо такова. Е, да. Очаквал, че не са много час. Ами да, че бяха цепнати и тук отвътре, малко. И те. Чак толкова направи за днес се оплатиха като... Да. Ми те са стари вече. Нормално. Аз се изморих повече от връзване, отколкото от каране. Повече от обощарството са. Дори отколкото от... Да.
Трябваше да вържа пак обувката. Ти отзади не стиска? Не, не можа. Долно и там, до нея скали стигнах и край. Добре беше? Да. Екстра. Забавна пътя. Готина, да. Обаче лечи се, че никой не я поддържа. Не, тук е малко хора, минават просто, той изобщо е. Да. Но пък е дълга, сравнително дълга е. Да, така е, Петю. И то набаял ли каре? Да. Интересна пътичка.